Ето хора, какво закачих. Намираме се на каналите с пастървите, обаче не хванах пастърва, а хванах огромна люспа от шаран, може би. Този път, за разлика от предишните, не потърсихме първо пастървите, ами директно дойдохме да търсиме щуката. Но щука няма, ами хванахме ето това за сега. Една люспа, тъкмо си помислих, че поведе зверски, обаче не беше това, което търсихме. Дано успеем да я хванем тази гигантска штука, която яде шарани, които е такива са им люспите. Все още не може дори да я видим някъде да припляска или нещо, обаче се надявам силно да поне да може да я видим, ако не я хванем. Пожелайте ни успех, след малко отиваме да тупаме пастърви, така че останете и не пропускайте дори секунда от това видео. Изгледайте го абсолютно цялото до край. Ако харесвате канала и го подкрепяте, ударете още от сега един лайк и се абонирайте, ако сте забравили по някаква причина да го направите. Ако искате пък да подкрепите канала, можете да станете член, като натиснете бутона Стани член, или да си купите шапка Twitch Fishing от сайта Twitch Fishing. Хайде сега, отиваме да ги ловим. А тук не знам и с Black Savage как тази кан, тоя шаран въобще не даде нищо. Не даде никакви индикации да го завръщаме ли? Да. За сега, хора, няма никакъв удар на пастърви. Цели два каста, няма никакъв удар. Да, удари ме нещо много голямо, но не можа да разбереш тук ли беше, какво беше. Класи бужи, мужи и шужи. Do it now. О, наваденето е бати рибата, бата. Наваденето е бати рибата, огромна. Пастърва. Бега. Казвам ти за това. Не. Спасителна акция на Шизукото. Ето, спаси го. Неговия Black Savage 2060, аз съм с Full Range 1.7. Чакай, Full Range. Идвам на моето любимо място, хора, на най-малкото каналче, не виждали, което се изтича в реката. Сега ще се пробваме да видим дали все още има риба. Миналия път ги пускахме, да видим Шизукото държи ли в течение. Оп, държи в течение, даже нещо го удари. А не, било е водорасло. Марти! Марто, брат, вземи кепа, братле, вземи кепа. Тука стара интересна бит, откачи си, а не, тука е. Батко, не мога го спра, тая е хуба. Тая е хуба, на зеленото удари. Много ми е слабо влакното, хора, и както винаги не сме взели кеп. Уха! Леле. Та е много яка риба, врата. А? Много яка риба. Ямеш трак. А? Та е от хуйте. И виж каква е красива. Красавица, врата. Ямеш трак ни, бе. Продължаваме напред по каналчето. Ще пробваме там в дебрите. Ух! Как хубаво натресе! Още една, тая направо пощуря, хора, лоба. Много спортна, тая за разлика от другата е доста по-мъничка, обаче, ау, праснала е лайма в десетката. Не, закачва се някакви бакуци. Видим, чуш, че имаше една много голяма риба там, хора. Сега ще се пробвам да я гепна. А? Фуа, брат, фуа. Какво с това е? Каракуди. Дрън. Дърна е. Дрън. Полудя. Оу, тая беше голема. И два раме, Ужасни си там. Тая беше голема. Тапи се. Най-малко. Държи. Държи. Откачи ли се? Батко, някакви големи ми агресират, ама не искат да вземат. Его и Марто хвана една. Ей! Батко, това да прави половин метър скок, видели го? С дъвка фиша и направи половин метър скок, братле, в... Прескочи храст. Да, направил тук, прескочи храст. Такъв джъмп не бях виждал. Е, тая е твоята. Живичко, а? Батко! Явно съм дебел. Не, бе, още кълват. Как кълват и ти парнал? Някакъв.
всичко е време да ослабиш. Да. Това вече е знак от съдбата. Какви, леле, какви пастървети ни излизат от подмолите, братле. След това падане от дъската. Ало, тук какъв жабурняк е станал, готин. Тая е хубава, хора. Тая е добра. Значи не искат бавна мудна проводка, искат мега бързо да се води. Давай сауна. О, това е много красиво. Снимам. Да, снимай. Тук номерът ти няма да се получи, нали знаеш? Глед как върви зад него, бе, брат. Надиме. Оооо! Хубав удар, хора, хубав удар. Оооо, тук направо се убива. Удари на ярко зеленото, но за съжаление е дребно. Обаче се закова право в десетката. Право в десетката, хора. Хоп. Леко отгоре да къдри, леко отгоре да къдри, направо ги изкарвам отгоре и удар. Не. Много са дребни хора, трябва да сменят тактиката, защото тук са буквално за рибители. Пет поредни, шеста. Седма, тук е гол след гол. Тук е гол след гол. Направо се разчекват с тази блесна. Доста далече метнах, сега да видим. Давам газ, да видим, виждам как следва риба. О, удари, но се откачи. Удари, удари, пак следва. Давам и малко газ, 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 газ. Почва да къдри. И тук вече трябва да има удар. Трябва, ама не. Тук съм се забил, хора, на ръба, за да мога свала блесната малко по-надолу, да видя дали няма издърпам някоя голяма. Всеки каст буквално е удар. Пак имаш удар. Оха! Откачи се, пак беше дребна. Някаква буря идва, хора, и рибите полудяха тук. Преди малко не искаха, сега кълват нямам 10, мята нямам 10 кълване. Его, дори и сега имах удар. Знаеш какво? Заваля. И колко облак не се знае. Баунс! Да, бе. Не. Поредното бейби, хора. Времето се влуши адски много, но пък рибите полудяха. За съжаление са само дребни. Е, тук виждам как правят кръгове, точно е там. Сега ще ги пробвам под дървото. Ще влезнах в някаква серия, примерно 7 от 7. Обаче бяха много малки. Бях ги набарал, стояха точно под една струя. И нямаше празно мятане. Но най-голямата доса е 35-ца, около 40-ка. Надявам се да хванем и нещо наистина, което ще се запомни. После ще отидем до тръбата, после ще отидем в канала, в тръбата, така че останете с нас и не изпускате нито секунда от видеото. Точно под тия храсти се пада канала, обаче ако отида отгоре, 100% ще ме видят, така че мисля да им пусна директно от тука. И ако закача някоя, тогава ще слезна. Системата ми крайно не сработи този път. Съжаление малка. Излезна от кръстолаците. Е такъв е размера. Право в десятката, но мъничка.
Пак бебеше. Пак бебоняк. Рибите са буквално е тук в краката ми, точно под където се влива водата. Оставям го да падне додолу, тръскам го и взимат. Може да видите как полудява. Е, там ми се стори, че изигра нещо в канала. Да видим и там нещо в тихичката част, дали се държат някакви риби. Оп, удари. Удари, задържа го, обаче не реагирах на време. Марто засече хубава риба на ланч. Света, сега ще да е кепна. Добре бе, тая е добра. Само да не падна. Оба. Само да не се откачи, дай я насам. Дай я, дай я, дай, дай. Ох, им, им, им. Хубава, тая към колко е, към кило. Много хубава риба, хора. Гледа. Страхотна. Се е закачила, вижте къде се е ударил. Страхотна риба. Може би към 45 см. Е, тук хванахме една голяма, хора. Само да не се пребия. Защото сме много на ръба. Е, не! Откачи се. Еми, това е, хора. След изпускането на тази голямата си тръгваме. Получи се страхотен риболов. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да споделите това видео с приятели. Айде и до следващия път.